Номер сме направили копио. Вие много се подготвили. Добре, ние ги снимаме. И така, днес вие сте 24-та поред. Ваш. Дата 30. 9 други. Предложение и декларация от всички кандидати. Мисля, че това се изисква.
Час выход записан. 9:30. Сега ще го... Ого, може ли тук вземаме? Вие вземате оригиналното, вече не е нужно да се носи никакво пълно. Една стара достатъчно. Така че, сега предстои да спишем. Или фото ли е? Така, значи, тук е в нашия регистър, но той знаете, че официално постъпва като информация в системата. Ако държите ли, сега ще запишем. Това е работа на комисията. Председателя. Пренася традиция на регистрация. Само ви идвате други идват правда. За глава да се почерпите тук комисията. Ние имаме всеки скъс, сладко да ядем, сладко да думаме, така че... Ами успехи! Нямам проблем, ще умрем. Всичко хубаво. Която беше заместник-председател на Народното събрание в 45-то, 46-то и 47-то Народно събрание. Трети в листата е Байрам Байрам, доскорошния областен председател на областния съвет на ДПС Кърджали. Четвърта в листата е госпожа Адлен Шевкет, народен представител в няколко поред на Народно събрание. Пети в листата е Павлин Кръстев, който също беше народен представител в последните две народни събрания. Шести в листата е председател на Общинския съвет на Кърджали, господин Хюсеин Ахмед. Седми в листата е председател на Общинския съвет на Джебел, Сейфиме Гведали. Осма в листата е госпожа Зюлфия Ибрямова, председател на женското дружество на Ардино. Девети в листата е господин Абидин Хаджиме Ахмед, заместник кмет в община Крумовград. Десети в листата е Ферхат Ферхат, който също е заместник кмет в община Черночин. Ако ви прави впечатление, това е същата листа от миналогодишните избори. Причината за това е високата оценка на областния съвет на ДПС Кърджали за нашите народни представители и за всички кандидати, за тяхната активна работа и по време на предходните избори, и за тяхната работа в 46-то и 47-то Народно събрание. Това е основният мотив листата да ни се повтаря. И други мотив листата да се повтаря са кратките мандати на народните събрания. Както знаете, 46-то Народно събрание беше 2-3 месеца, а 47-то 7-8 месеца. Така че те ни изкараха пълен мандат народните представители и за това нашите кандидати са същите от предходните избори. Нашата цел в област Кърджали е да затвърдим четвъртия мандат и да повторим резултатите от последните два избора от изминалата 2021 година, т.е. да спечелим 4 мандата отново. Много ви благодаря. Господин Азисът, господин Азисът, просто чуем ви листата, искам да коментирате за вас като председател на партията, листата, въобще прогнозата ли за вота? Движението за права и свободи с цялата си отговорност, с доказаната си листа от професионалисти в местната власт, в областта на финансите, в областта на управлението, излиза с заявката за едно достойно представяне. Като целта ми, разбира се, е
да спечелиме доверието на избирателите и спечелиме 4 от 5-те мандата от Кърджалийски многомандатен избирателен район. В същото време очакваме този път политическата отговорност, която се поема от всички партии, да допринесе за стабилност в управлението на страната. Защото в криза, в световен мащаб, най-доброто решение за нас е стабилно управление. И очаквам, Движението за права и свободи ще даде своя принос за едно стабилно управление във време на криза в световен мащаб. Господин, за само да попитам, как бихте коментирали предложението на Слави Трифонов за президентска република? Поредната инициатива. България не знам дали има нужда от подобен тип управление. Аз мисля, че към настоящия момент управлението на страната е доказало своята ефективност и на този етап нещата остават като отговорност, разбира се, ако изобщо се стигне до такъв референдум, в ръцете и отговорността на хората. Много благодаря.